Отношение. Уведомете в случай на закъснение. Винаги пристигайте при клиента в точно определения час. Закъснявате. Свържете се незабавно с вашия клиент. Не се използва мобилен телефон по време на работа. Бъдете на разположение на вашия EASYLIF и офис по телефона в работно време, но лични телефонни разговори не са разрешени. Носете работно облекло. Винаги трябва да разполагате с подходящо работно облекло. Можете да получите престилка или тениски, работни обувки и ръкавици в офиса. Ограничена комуникация. Внимателно слушайте инструкциите на клиента. Разберете и запомнете какво иска клиентът и какво е важно. Не се колебайте да задавате въпроси, за да се избегнат недоразумения. Към следващото видео.